с това, откъде всъщност получихте сигнала за тези действия на територията на бившия радиозавод? Значи, средата на лятото се извършваше строителна дейност на територията на бившия радиозавод, в който ние получихме сигнал от граждани и съответно изпратихме строителен контрол за проверка. На место беше установено, че се разрушават сгради на бившия радиозавод. Всъщност стените на сградите без конструкциите. Хората, собствениците представиха документация, че имат право да разрушават. Имаше една допусната грешка, че нямаше план за безопасност и здраве, който те отстраниха. След няколко дена получихме друг сигнал от гражданин в района, в който той сезира, че има съоръжение, което е тип бомбоубежище и се руши. Изпратихме на ново строителен контрол. Това се оказа съседния терен, който е на радиозавода и там наистина има такова съоръжение. На место бе извикан собственика на имота. Това е фирма Амур ЛД. Собственикът е Ибрахим Амур, който е казал на нашите служители, че не възнамерява да нарушава съоръжението, че е наясно, че това е със специален режим и няма право да го нарушава. След това получихме сигнали от общински съветник, който иска от господин кмета да се установи каква е собствеността, има ли такава собственост, води ли се съоръжението на отчет. Съответно ние пуснахме до София главна дирекция пожарна безопасност главния комисар да ни дадат информация какъв е статута на съоръжението. Върна се такава информация, в която се каза, че назаде във времето, 2023 година, е тръгнала процедура за изваждане на това съоръжение, но тя не е приключила и то още се води на отчет. Не е извадено от списъка? Не е извадено от списъка и то се води на отчет. До 2021 година е правена постоянна проверка, това са ни отговорили. Тази събота, която мина, получен сигнал на 112, че се извършва разрушаване на някакъв обект на същата територия. Изпратени са органи на реда, плюс наши представители на строителен контрол, които установиха, че верижна техника разрушава една част от бункерно съоръжение, която е западната част. Спряне съответно. Извикани са собствениците на фирмата да предоставят документи в понеделник на какво основание го рушат и имат ли такова право. Не са предоставени никакви документи. Съответно и затова се свиква тая комисия в момента. Най-вероятно, не най-вероятно, но 100% ще пуснем сигнал до прокуратурата и до ДАНС. До ДАНС пускаме, понеже обектът е от национално значение. А той ще го възстанови ли? Значи на 100% ще го накараме да възстанови. Чия е собствеността на парцела и на бункера? Уточнено ли? Че собствеността на парцела е на фирмата, на юридическото лице. Но след като се води съоръжението на отчет, то не е негова собственост. То е собственост на държавата, е към Главна дирекция пожарна безопасност. Нищо защита на населението. Как е придобит този парцел и кога имате ли информация? Доколкото зная аз, парцел е придобит от частен съдебен изпълнител. Това е от актива на бившия радиозавод. Радиозавод има задължение, съответно частен съдебен изпълнител го скарва на продажба и по този начин е придобит. Тоест, само да повторим, има процедура по изваждане от списъка, но все още този обект не е изваден, така ли? Тръгнала е такава процедура, но не е финализирана. И тя няма да бъде финализирана, защото по права линия от тук се водят военни действия и недопустимо съоръжение, което е в, да кажем, добро състояние, да бъде извадено и нашето население да остане без защита. Той ще бъде ли глобен за това, което е направил? Нека да се произнесат компетентните органи. Ако те установят, че има някакви нарушения и подлежи на глоба, ще бъде. Има ли общината сила по този начин да въздейства и да предотврати всякакъв вид разрушаване? Кой трябва да го направи това нещо? В момента администрацията може да задължи, кмета може да го задължи да бъде възстановено това съоръжение. Но пак казвам, ние ще дадем на прокуратурата и на ДАНС. Нека те като компетентни органи ДАНС, в частност за националната сигурност и прокуратурата да вземат решение какво е нарушено, кой го е нарушил, по какъв начин е тръгнал да бъде изваждан този обект, защото пак повтарям, недопустимо е да бъде изваден такъв обект от архивите и от регистрите.